Merci. Трябва уикенда да се разберем за някой следобед. Да седаме си говорим за някакви неща, защото... Добре. Това е трябва. Ако имаш време, почти. Оф, ще се опитам, ама сега дума нищо не обещавам, защото... Да, то в един момент разбираш, че не върши никаква работа от две седмици. Тя да не четеш някакви неща. Факт. Аре, ще бяха много по-бързо на вънката. Да, да има пръта. По Фейсбук си ги цял ден. За глътка бира и родата си! Моля ви си! И полицията! Кадъра прода! Няма свърши пиренското! Ей, какво правиш? Какво стримаш от сега? Има ли? Има ли звук това? Чадо, има ли? Има, има. Кажи някой вид сега на аудиторията. Не, по-добре не, не мога да казвам вид. Е, сега в контражъртята. Да, нищо, малко тъмни балкански субекти. Тъмни субекти, да, много. Мистериозни. Лицето на протеста, е това истинското лице на протеста. Да, да. Нали? Групово. Направо. И тъмно, и черно, негърско малко. В тил, неразпознаваемо, да, да. Без лице. Гърба. Защо не е лицето на протеста, това е гърба. Да. Е, добре, добре. Да не ма тагнеш, ей.
Къде сте? Не, вижте, вижте, какво ще направя по-добре. А? Ясно. Ооо! Я трета бомба. Чега, бе. Просто, а, стига, бе. Сега ще изкривиш и фокуса, бе. Много си продавам. Набира. И то не е една бира, една глътка. Глътка, ао, милия. Надявай се, ще е сега хапнах едно KFC. Ей, браво. Оп, реклама, реклама. Е, какво това? Агитатор на интернационална компания. Аз съм рептил, бе, аз съм рептил. А, много бързо не си си изнесохме. Няма и 10 часа, 8 без нещо ще тръгна. 10 е сега. Да. Що хора обаче има напред? Преди към 10.30 се облачихме от тук, като тръгахме да се има друг ден. Еми, по-добре, смисъл, хората искат малко по-рано да се прибират вкъщи, защото това е, че 14 ден. Иска да осигури обществен ред след 10 часа. Мисля. Не. Което не е никак лошо. Не, не. В, на... На Орлов мост, нощ до 12 часа. Так ли? Си имаше хора, без проблем. Полицията пазеше, така че да няма провокатори. Защото преди разтуряха малко. Не, вече изобщо не. Средата на улицата. Няма, остават го до край. Добре, ще мен не мисля и там край. Сбирката с... А, да, имаше някаква кръв в логи. Да, не, ми видях го някакъв пич, беше му прасната главата. Ме. Що? Еми, не знам, не мога да ти кажа. Мисля, явно нещо, или човека е паднал, или... Значи нямаше никаква полиция, но... т.е. очевидно не е нещо страшно. Така. Некво кръс, некво куча. Да, бе, да. Хора. Гаси, нищо не се вижда, черно е. Черна си на аудиторията вече. Я... Виж, има някакъв коктейл. Те вчера ни поздравиха с едно парчето. Върви народа, добре. Само ти промирам. Върви коктейл. Нещо черпят, гледам. Това е това оранжево шампанско. По нашия балник бяха оцелени. Така ли? Какво бе? Пламен и Дуган, ма. Какво? Пламен и Дуган. А! Да. Окей. Подлоги. Само подлоги. Или подлоги, да кажем. Ами аз бях така, да. Да. Е, кой има хори? Какво друго ми хори? Да, чебър и бира. Би есенчо. Инспектор. Трябва да хапаме. Мама, дома, смените. Е, кейс ти, бе. Кейс ти, бе. Не, не. Не, не, а... Subway.
Норов може да се бое. Гале! Подли за долу. Там, там, добре. Да. Айде, Ташка. Айде. Ташка. Да. Ти кога спираш да бъдеш? Ми, те като ми спят батериите. Как е? Добре. И ти ли снимаш? Ходи на Орло? Да, да, да. Добре, айде сега ще видим. Пак сме по-рано. Аха. И как е караш? Ми, пак лека по лека. Както винаги. Да. И така. Да. Чу се изобщо дали има някакъв... Вече... Дали ще има някакъв ефект от цялата тази работа. Съм... Ще има? Всеки ден ако... и... Да, да. Ми, то е доста уморително. Между това аз се учудвам как може да има над 10 000 души продължение на 14 дена. Да. И случаи, в които има към 30-40 хиляди. Mm-hmm. Добраво. Но... Имам чувство, че комунистите свикнаха с нашите мирни протести. Ей, това е чувството на всички. Но... Според мен сме по-добри от... Тоест... С постоянство е по-добре, отколкото с сопа, защото сопата е техния метод. Да, да.
Така че... Но... Да видим. Утре се чува дали не дойде. На госта им е до край. Да, да. Просто колко време ще издържи така. Ами... Днеска четох в интернет, че или протестите ще се радикализират, или ще затихнат. Да, няма друг вариант, но според мен по-скоро, съдейки по това, което прави Волен, има шанс да се радикализират. Защото ако няма много хора, ще видим. Така или иначе, до момента това не е, изобщо не се... Такова. Писал, има си хора масивно. Вярно, днес, например, малко, може би, не знам, малко по-малко, въпреки че като гледаш там под моста на влюбените, шестието да, да. И пък по Витушка е от едната до другата страна. Ами аз днеска забелях, че медиите много лошо излъгаха. За кое? Ами за това, че са били много малко хора. Те вярно, че дойдох по-късно, но са колкото вчера, ако не и повече. Ами, не знам. Всичко относително и зависи къде го снимаш и в кой час. Да, значи, да. Супер относително е. Но като цяло, ако засечеш пред парламента колко хора минават, да. Е... Да. Аз още не съм бил на тия сутрешните, че много трудно става, но мисля утре вече да... Ами... Лека по лека, да. Те са много разумни. Чакай да снимам тук един... Е, как да не го познавам? Здравей! Много добре. Радвам се тук на улицата да се срещнем за такова нещо. Еми, виждам, че пак. Пак. Тук всички сме. Така ли? Не бъдаде подкрепа. Супер. Не, много се радвам, че сте тук. Браво. Да, да, да. Няма друг. Айде. Чао, чао. Имаш ли идея колко хора гледат по принцип този лайвстрим? Ами, едновременно, примерно сега са 175, 200, 300, 100, зависи. Mm-hmm. Някои се изключват, други се включват. Да. Има статистика, която там отчита. Не мога да ти кажа точно. И аз на време ползвам бил стрим за мое предаване, ама не да. Лайвстрим е по-добре, може си... подреждаш, можеш да правиш предавания, цели програми. Ustream е по... не такова. Да. Ти гледаш ли какво става между другото за евентуалното тясно обединение? Ами, не ми остава много време, но в момента, доколкото знам, се водят преговори. Първият документ беше това, което е подписана... Декларацията, която се иска оставката на кабинета. И тя е подписана от ДСБ, Зелените, Синьо единство, Кунев, това до България на гражданите, там движението на Корман Исмаилов и какво беше? Да. И това мисля, че е. Ами аз забелязах тук някои неща, които мен доста ме смутиха, защото той блока беше рекламиран като десен блок, а днеска, примерно, Борислав Сандов от Зелените казал, че не е никакъв десен блок. Не бе, спекулациите на медиите и това, което говорят всеки един, да. Нито Кунева е говорител на този блок, както първото интервю в Off News, например, и беше нейно, нито това са неща, които се разбират съответните... хора, заедно с отговорниците да. И така. В смисъл, хората очакват дясно обединение да. На разумни да. И не, срещу мафията политици. Да, да. Даже не... А това, че със сигурност помежду си... Това е каузата според мен. Иначе, ако седнем, естествено, че, например, аз не бих гласувал личностно за... Примерно за Кунева. Да, и аз, разбира се. Но пък бих гласувал с удоволствие за блок десен, който
води война срещу мафията и я отделя от държавата. Да, разбира се, но и аз бих гласувал. Така че... Но просто трябва много внимателно да се премисли каква ще бъде цената специално, която спокоя, защото компромис може би наистина трябва да се направи. Цената е да се спре това, което се случва в момента. Това е цената. Няма друга и това е най-важната. А след това идва всичко останало. Аз днеска дори гледах, не знам дали имаш информация, че на новия блок остане, му казват, че почти 10% ще влезе. Ама разбира се, бе, хората имат нужда от алтернатива, не искат нито БСП, нито ГЕРБ. Да, то това е ясно. Искат антимафиотска алтернатива. Да. И това единствено могат да го предоставят този десен блок за сега, който има реални някакви шансове. А другото да. Е... Няма друг отчетлив субект, който да има доверие, харизма и авторитет. Няма такъв. Защото, примерно, сигурно има хора, отделни личности, но те не са достатъчно добре познати, популярни да. И няма как да стане в рамките на 2-3 месеца. Да, и аз така говорих, нали, с хора от банд, където работя и... Да. Иначе, дете се вика... Да, кажи. Просто 2 години поне трябва да минат, за да може хората да свикнат с новите лица, като Радан Кънев и... Да, разбира се, смисъл... Хората, които идват след старите. Човек трябва да покаже с действията си какво струва, а не... Да. Не друго нещо. И това е. Така че... Аз си е малко... Разбира се, имам си ги притесненията, но се надявам, че... Ма всички ги имаме притесненията. Няма, то ако имаше някой отчетливо, който да... Здрасти. Да. С който да нямаме притеснения, то ще да се знае. Да. Говорим си за дясната група. Абе, ти всеки ден ли го ходиш тяло? Да. Да, бе. Да, ще стримва. Не, в смисъл всеки ден... Ще гласуваме за тебе. Трябва сега кажа, че ако намериме някой, който кой всеки ден тяло, това си чистих, че към нещо, когато става 98 км. Ма виж, значи не са... Той, че този човек е готов вече за обиколката на Витоша, което е горе да отолка. А когато не бях тук от вторник до неделя, бях на Атон, където качих 2000 метра пеша догоре, там правихме кръга на полуострова пеша, да, беше страхотно. Може да се качиш на това? Може да. Но само ако си имаш. Е, да. Така че... Та така, да... Отсъства, да е. В смисъл... Там едната седмица ме нямаше. Да, да. Но просто го бях го предвидил това отдавна и нямаше как. Айде! Слушайте малко, ще вече напред във времето. Да, да. Я кажи здрасти. Здравей. Здравейте. Здравейте, да ти видя плаката. Еднопосочен билет по Марс с участки неговият експертен физически кабинет. Защото то вече се видя колко експертен. Да, да. Казах ти здравей, сега здравейте на всички. Какво да кажеш, това принцип е комунистичен постер, има някакво символ. Първо Марс, както знаете... Твоята... Червената планета. А, да. Ами аз дал едно интервю по телевизията и така смятам, очевидно ние българите не можем да оценим потенциала на този невероятен експертен кабинет. Така че аз имам предложение към господин Орешарски в този плакат да вземе и да си купи еднопосочен билет. По принцип има една компания, частна компания от Банк, която предлага еднопосочен полет в Марс за колонизиране до 2020 година. Колко струва билета? Също не знам още как ще се уточня, той е само от начало. Да. Просто, че дали говорим за колонизация на Марс, да смятам, че в един момент тази колония ще има нужда от самоуправление. И експертност. И от експертни хора. Те трябва да отидат и дадат своят невероятен потенциал да управляват червената планета. Има символика, бе. Аз сега я долавям всъщност. Червената планета. Да. Ето виж. Обаче днес е толкова скоро да говорим
А те ще отидат да колонизират Марско. Обаче не, растянство може да ни ги върнат обратно, ако са недоволни. Е, няма нищо в смисъл. Да мине, е, тогава билета, ако е да започнем да събираме пари, да му го купим, а? Или викаш, той си има? А? Ами може би си има. Макар че не... Нищо, нищо. Ние сме добри хора, ще съберем пари и ще му платим билета. Да. До Марс. Имаме господин Рушаш, този добра ли е резолюция? Идеално, да. Този човек му отива да е в скафандър. Да, да. Да направи първите червени стъпки на Марс и после в шахтите да минете да напишат Coca-Cola на червено. Абе, има идея, има идея. Готино. Ще видим какво става? Да. Има хора от БНТ. Е, БНТ е главните манипулатори, нали? Сидоров ги обвини днеска, че манипулират хората, моля ти се. Доста... Poor network connection. Да, ми това ще премина. Ще четеш чатовете нещо. Не, не. Здравейте, пращаме... Да направят колония. Да, той между другото записа само сега картините. Нищо, аз да му кажа на господина. А вече ние казахме на нашите зрители и слушатели. Да, да. Много артисти сме, много хубаво. Аз самия популяризирам музика от някои години. Кое? Популяризирам, занимавам се с популяризиране на музика от някои години. Какво? Основно космонавтика. Иначе съм докторант в Българската академия на музиката. Правителствата, които иде, много лоша война срещу интелигенцията в България. Аз съм изключително разочарован. Да се започне с феодалните старци, с тетките там на рожда. Ме така да гледам, ти си феодален старец. Днес се обръсваме така. Да, речи ти си. Значи, че България е единствената страна от Европейския съюз, която не е член на Европейската космическа агенция. Това не е. Да, преди две години подписахме така декларация за да бъдем зрители, т.е. спектатори. Главно бъдещо членство, обаче, понеже в България няма европейски партии, няма никакво представителство за интелигентните хора. А няма ли такова? Няма ли? Нали имаме някакви... апарати, които са в Международната космическа станция. Значи ние ги имаме тези апарати по принцип. Имаме все още добри контакти с Роскосмос и Европейска космическа агенция. Но когато станем член на Европейската космическа агенция... Това ти дава от повече хоризонти. Да, и нашето участие ще бъде много ползотворно. Аз ще имам безплатен достъп до всякакви възможни данни. Например, стане някакво бедствие, не дай си Боже. Да. И ще имаме мигновен достъп до тези данни. Другия въпрос, ще имаме достъп и до, и до научни програми, до които в момента нямаме такъв достъп. За проекти, за кандидатстване за финансиране, например. Да. Супер, ами ето виж... В момента има програми да. За кандидатстване за проекти с международни партньори. Да. Това го знам, не сами за толкова, да. За някакви програми. Аз слушам, нали, имам сайт за космонавтика и той има така добра читаемост и ме питат, като ходи на протести всяка вечер, дали защо не постане някакво научно истина на протестите. Това би било много хубаво. Обаче аз трябва да поставя... В момента 194-5 някакви. Да. Аз искам те да си отидат. Браво, не искам да те ни. Ми, дай тук да се убием нещо въргаващи. Ти е само много яко пет от пека. Чека ли къде? Текста беше педерас, така че... Ей, да... Много вълнуващо. Полнящо към много... Това ще имаше много интерес. Там танцуваха, пеха, свириха много... Въртяха огньове, хора. Това е прекалено нагласено. Това ти продукцията е много. Това не е за снимане сайт. Да, ще, но те види да го предаваха на живо смисъл. Репортер е по средата на хорото и той върти огън, те се въртат. Той готвен беше, готвен. Това остана ли? Това после прегледа. Ами да. Ето ги пак нова.
Е, не. Винаги са солни и модерни. Танас, Янцов, далеч от 100% ще и до некъде тук. Костин, брат, това, това, това. Елегантни винаги. Да. Е, нищо, той е... Те да дойдат. Да, той е волен, нали? Волен, да. Социален, чисто. Не толкова економически, но социален... Какво си говорите, че изпуснах нишката? Заляво и дясно. Заляво и дясно. Само казах съм десетар. Да. А пък аз казах, че са едни устарели концепции. Да, да. И... Според мен, едната, че трябва да е много добра отръпване. Ама хората нито ги разбират, нито в България, нито извън България и разделителните линии в момента са различни. Това е лошото. Заявяват през някакви приоритети за една и също цяло. Защото дяволите трябваше различни приоритети, като приоритет може за тази цяло. Или в момента, в който... Е, защото постигането на тази цяло има различни пътища. Окей, това зависи от целта. А ние тук да. Сме обединени от едно общо ще че... Но това не означава, че трябва да поемаш по един път. Това означава, че може да се гъвка. Всъщност това е съвременно. Точно да пропусти една съвременната ситуация, да вземеш правилното решение. В името все пак на тази възможността обединци или съответно прогреси в тази тази. Те си ПВП, чисто, което вече е някаква старява концепция. Въпросът е къвкавостта, дали трябва да си има граници, трябва да... Между другото, в Америка... Удържането на рамките... В Америка имат много ясна граница между това, кое е ляво и кое е дясно. Ама ние не сме Америка, нали така? В смисъл и плюс това, ние сме малка държава, която има такива огромни други проблеми. Има едни финансови кръгове, които си играят и ние сме по средата общо взето. Защото разликата между финансовия кръг, в смисъл, това, което е собствеността, например, на тези медии, които са офшорки, нали, TV7 обвинява Плевенлиев, че имат офшорки. Ами TV7 също се управлява от офшорка. Тоест и от двете страни виждаме ни абсолютно финансови огромни кръгове, които си играят помежду си и се борят. Тук паламите седат и маят гащи цял ден по улицата. И това е? Предпочитам да съм парламан или един интернет лунгър. Еми... Хубаво обаче, когато... Предпочиташ... предпочиташ си и сме. Въпрос е... Да отчетем това, че в началото на препода беше допусната голяма грешка, че не бяха отворени досиетата, което дали възможност на държавна сигурност да ги направи тези неща, за които казах. Еми, няма е воля. Да поеме, мафията заедно от държавна сигурност, естествено, да поеме да? Медиите да. И съответно да поеме и голяма част от бизнеса. Да. Тук ще съгласим, че е много трагично, че БСП бяха тези, които започнаха да отварят досиета. Самите БСП. Да, да, еми... Риковсков е правен, естествено, аз като, нали, като човек, който е син, не мога да научна, че бяха направени опити, но тогава нямало интернет и бяха сформирани две комисии на Ананиев и на Андреев. И тогава медиите, които вече бяха контролирани от държавна сигурност, решиха да вземат ситуацията, да извъртат в своя полза. Интернет изигра голяма роля в цялото това разкритие на досиетата, но и сега трябва да се направи нещо по-сериозно, например лустрация. Да бе, лустрацията е първото нещо. В смисъл, дори в ГЕРБ, които уж направиха нещо срещу, в смисъл махнаха дипломатите, тези посланици ДСЕ и какво друго, и почнаха, нали, в смисъл, продължаваха този процес. Еми, в техните листи също има. Карали са колко? 2 депутати ДСЕ. В смисъл, за какво говорим? Така че... 4 партии в Каракалия. Абсолютно. Тоест, това абсолютно показва за какво става дума. Така че, ама точно това е големия компромис, че за да правиш политика в България, трябва по някакъв начин да направиш компромис по-късно, както примерно в ГЕРБ правят с тези 2 или 3 депутати от ДСЕ, да покажеш allegiance, как се казва, т.е. че си все пак някакси благосклонен към тях, въпреки че уж се бориш. Въпросът е това да не се случва. Да знам. Много е тежка картината.
Никой не иска ченгета, но... Това е много относително понятие, защото тук, които сме събрали, не искаме ченгета. Обаче аз ежедневно пътувам с хора, които нямат нищо против. Да, защото те според тях силната полицейска ръка може да въдворява ред и съответно да, да няма престъпност. Да, да, ама мафията също е престъпност, а тя се държи точно от тези кръгове на ДС. И в смисъл няма нужда да гледаме сериалите като под прикритие или всичко, то се знае, в смисъл генералите, парите, куфърчетата. Не... Колкото и да е фикция, не е фикция, за съжаление. Просто е наистина жалко, че България, за разлика от други страни, другите направиха лустрация, направиха необходими мерки. Тук още пише, че... Пише, че... Защо се чуваш двойно по-силно от събеседниците? Иво! Ами, защото говоря високо. Защото микрофона сигурно отпред на този телефон. Ами може, да. То... Не, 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 той е тук, тук е, тук е. Ми коментират, да, коментират хората, ето. Избори, дот зелени, дот... Я да ви четем и ние сега. И ДПС! Да... Това е за същата дискусия. Оп! Експерти всъщност има. Ма не им се занимавали, в смисъл нямат... Ами ти включиш ли се в нещо такова, автоматично ще бъдеш отцапан. За не за друго, защото говоря, никой гледам. Чист няма да ти поиска експертизата. Така да го кажем. Имам гледа, че са антимафиотски блок. Да. Но аз ще завърши, ще намериш на всяка. Хората искат гаранции, това е естествено. Еми, но аз, да. Няма гаранции, човече. Има, няма. Има едно сигурно нещо в този живот. И то е края му. Ма, да, да. Аз в известно време чето, понеже един от... Едно от хобитата мисля да чета за Северна Корея. Някакси тази държава много ми е на сърце. И понеже, нали, съм протестант им като цяло. И казваме така, че не сте. И четох книгата на Барбара Демик, Nothing to Envy. И беше много интересно, защото тук става въпрос за хора, които са гладували и които някаква причина осъзнат, че в един момент трябва да избегнат от този комунистически ад. И когато избягат от Северна Корея, тъжат. И някои от тях достигат до Южна Корея, да, освен че тъжат, и все пак в Южна Корея... Основават комунистическа партия? Не. Не, не, не. Шегувам се. И арестосили глава, искам да... ...правят научни експерименти. Да, да. Представи, че Северна Корея режима рухне. Да. В Южна Корея трябва да се озоват няколко милиона бедни, за които трябва да се грижат. Да, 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 да. Имат някаква идея за интеграцията на тези хора. И тази интеграция ще бъде много по-трудна, отколкото между Западна и Източна Германия. Германия, да, да. Защото в момента, в Южна Корея расте поколение, което вече не се интересува от нещата, които са били в Северна Корея. Това са вече на ниво прадядото си. Да, да. Има хора, които са избягали и са отишли в Южна Корея. Северна Корея прави алфа, че сега. Това случва средата на миналия век. Точно, средата на миналия век. Сега сме 2013 година. Това не са чак три поколения, по-скоро две, бих казал. Да. Нали така? Да. Съответно, не чак толкова самите интенсивности са променени. Увредени са. И точно, че са увредени. Отиват в Южна Корея, те и там ми дават една еднократна стипендия от 20 000 долари и почват да ги обучават. За интеграция, да. На който да е от Северна Корея. Да. И те ги попитват накрая, след известен период от време, ако знаете през какво трябва да преминете, за да се интегрирате от комунистически, капиталистически свят, щяхте ли да избягате в Южна Корея? И познайте колко хора казват, че биха избягали. От колко? Ако знаете кой им предстои. Процент. Да, ми не знам. Процент, нито един не би избягал. Просто за защо? Тези хора е изключително трудно, това е преломно в съзнанието си да възприемат, че знам защо. Държавата ще... Я кажи сега защо. Ще бъде учени, че държавата ще се грижи за тях. Именно. Да. Отговорността и решенията са пристъпени на управлението. Да. Някои буквално полудяват. Полудяват това. Това предизвикателство на заразуване, на постоянната компетенция. Да, да се доказваш, да докажеш, че можеш, че трябва да сам да се оправиш. Заданието, човече, хопс, хопс. Тоест, ти трябва да се грижиш самия си и за себе си. А не държавата се грижи за себе си.
просто най-изключително стресиращо от цял живот, примерно от 40 години си живял при тези условия. Да. Обаче това е от една страна, как да кажа, може би модерно в по-остарелия смисъл. В смисъл преди, да кажем, два века. Да. Обаче от друга страна, самата наша демокрацията с модерната икономика в момента те са нещо много по-близо от първичното. Имаш социалното съревнование, имаш социалното база на мощи, независимо за какви капитали става въпрос. Дали за... Тоест, липсва някакъв вид справедливост ли? Не, въобще не говоря справедливост. Ага, а за какво? Става въпрос за състезанието, социалното състезание. Точно това състезание е накарало цялото човечество да стигне, До някаква организираност, която да поеме друга функция. Да, и съответно размяна на ресурси и съответно произвеждането на повече такива, макар и вторични. В името на това ти да можеш да предложиш нещо ново или нещо повече на другите, съответно около теб. Общо си това е каквото и да е. Смисъл в по-тесните смисли на обществата. Да, да. Така че, в един смисъл това е хем твърде модерно, хем твърде, как да кажа, твърде естествено може да се случва. Ема, дам, чак пък такова съревнование, мислиш ли, че свирепост, нали, като хората вълк, хората, всеки човек е за човек като вълк? Ти не видиш ли какво става с вълк? Те ще изядат в момента. Да, право се. Виж, тук ме затапи. Да, не, то стъпят, нали? Тук само ме... да не се задавят с кокала, че може да им приседне на гърлото. Няма обичая, какво ще задават. Просто, примерно, имаш възможност, аз всеки път, на всеки път се унищожавам. Защо за да владеят твоята територия? Вижте, нали става за въпрос за пазар, за влияние, сфера на влияние. Както и Русия това правят, както и Китай, това е по-друго дело. Така че това се случва. При вече на много по-големи нива, отколкото да. Естествено преди хилядолетия, но в принцип не ми се струва, че е много отдалечено. Абе, както е, въпросът е, че светът е в криза. Светът е в криза? От една, виж сега, това може би от... Но това е хубаво, знаеш ли що? От икономическа гледна точка. Да, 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 не, това е... Кажи да. Действително много световен ред, ти съм не говорил в тези конспирации. Да. За ред като такъв нов и то световен, защото вече живеем в глобален свят. Такова нещо започва да се образува някакси. Идеи започват да хвърчат от тук и от там. И също това, което ни предстои, е доста интересно. Това е някакъв абсолютно. Епоха. Абсолютно. Значи ето, примерно, имаше днеска в кое списание англофонско 1848 революциите в Европа, 1968 в Америка и в Европа, 1989 в Русия и целият блок, руски блок, и 2013 everywhere. Смисъл, everywhere, нали? Бразилия, България, Турция. Имаше в Лондон, имаше пак в Штатите, имаше на всякъде случаях, но това е една вълна, която продължава да залива и всъщност ще залива все повече света, докато наистина бъдат решени някои много генерални въпроси. Ресурсите са едни от тях, в смисъл, те първата. Естествено. А може би точно това, че тази криза е добре, защото ресурси, в смисъл, това спира малко и употребата им, разбираш ли? Криза говорим. Ами, в смисъл, намаление като цяло на растежа. Финансовата, като такава... Като растеж, в смисъл, като строене, като всичко, като консумация, като такова нещо. Криза ли е и чия? И на какво? В смисъл, дали е криза? Как го дефинираме? Това е въпрос. Защото, според мен, да кажем, това е прогрес на... По-скоро на ума, на рацията, на разума. Да. На какъв начин. Не, ти не можеш да си позволиш един безкрайен растеж, защото няма такова нещо. Но той се създава от хората и хората се компенсира. По някакъв начин за сметка на това. Да. Не, наживо. Наживо. От покрива. Да. Между другото, като каза за ресурси,
сметнете за природните ресурси, защото все пак имам работата ми. За... Точно природните ресурси с тази дума. Значи, економиката ми наистина прекалено зависима от тези, които са non-renewable, които са възобновяеми. Да. Обаче, представи си, част от работата ми е свързана с биодизел. Да. Понеже аз работя с водорасли фосили. И се говори за добив на биодизел от микроводорасли. Да. Да кажем, или са микроводорасли, или са бактерии. Или да. Имай предвид, че когато става въпрос за конвенционални източници, за петрол, например, тук става въпрос за милиони, милиарди години еволюция на трупване на енергия, която е концентрирана на едно място. Да. Живите организми, от които примерно приогасираме биогаз, същите те си имат определен капацитет, те не могат да произведат това количество. Каквото имаме нужда, примерно? Каквото, смисъл, например, казвам... Да. Биодизелът е... Да се чува, за да се чува. Биодизелът се произвежда от мазнини, основно. Да. Чрез екстрификация. Обаче едно липидно водорасло да расте много по-бавно от това. А какво е липидно водорасло? Мазнини, липиди. Глюциди, липиди. Добре, добре. То расте много по-бавно. Ти не можеш да накараш да расте много по-бързо. То ще натрупа биодизел, който може да го използва в този класа. Обаче този дизел, той функционира вътре в клетката. Изначално се нужди много пари. Има и други неща, които ще ускъпят процес допълнително. Да. Този биодизел ще бъде изключително много скъп. И в един момент да се търсят някакви алтернативни източници, но аз казвам, че в момента биодизелът като цяло граничи почти с невъзможно. Еми, значи биодизел не е решението, така ли? Това искаш да кажеш? Не бих казал толкова категорично. Да. Бих казал, че изследванията, научни изследвания трябва да продължат в тази област в продължение на много години, обаче не трябва да се очаква чудеса. Да. Това да се оказва решение, което значи е потиснато. Хората казват, водород има. Има в океаните, нали, вода, това може да се извлече. Обаче тук става се електролиза, водната молекула е изключително стабилна молекула. Ти за да я разкъсаш, ще ходиш много енергия. Тоест не е изглежда много вложен ресурс. Принципно така говоря. По този начин трябва да върви мисълта на един разумен човек. Това говорят или така се случва действително? Така се случва действително. Защото ако четем, какво пише в новините, тук говорим вече за една зелена пропаганда, която да, да. Е на много високо ниво. Ти си говори, аз искам да покажа това. Да. Обаче... Да, ти си говори, един иска да види тук плаката пак за това. Това е господин Орешарски, да се възползва от идеята да полети до Марс на еднопосочно путешествие. А, така. Защото колонистите ще имат нужда от управите. Те ще трябва да управляват червената планета и у мен. Да. Това ми е страх на марсианците да не са достатъчно недоволни да ги върнат обратно. Ще се погрижим да няма one way ticket. Да, добре, нещо, сори, това... Да. Нещо друго, кажем, какво питат хората? А, ми, не, тук... Баба ми гласува за ДПС, дава ти бонус за ДПС, да. Е, въбрал, какво? Изкарала някой лев жената. Да. Това като тези на... Какво? Ами, нали си тук? Оп, чекай. Нещо тази вика, чакай че... за българите. Ще гласувам, ама не трябва да спираме до там. Да. Аз няма да гласувам, защото вече съм се установил. Аз така се надявах да няма 30% гласували, пък те гледай колко се събраха. Абе, това е хубава резолюция. Да, ама да не стане... Оп. Да. Само да приближим някакси по-глобални. Да... Давай идеи. Да. Да видим Орешарски като космонавт. Ох, абе, много малко от българите сме толкова глобални, между другото. Ети я събрани тук и още малко, да кажем, по страната и по домовете. Ей, нищо, виж сега. Малко си, малко си. Той има нужда от просто едно количествено натрупване и един прак, след който нещата се случват. Натрупването се случва с чужбина, обаче не е тук. За съжаление, да. В смисъл, аз познавам страхотно качествени хора, млади, на 30 години, които са всички в чужбина, защото
Тук брат си на 30 години изплаща си ипотека за апартамент си взел в София и от работа не му плаща 3 месеца, трябва да иска от родителите си да... Въпрос с ипотеките отстрелява... Да, разбира се, но той отиде... Имаме доста... Тук имаме собственост, да. Говорите за... И това е част от нещата, които, да кажем, не се нравят на банките. Да, да. И това имаме и съответно ниски доходи и така. Защо? Защото, да кажем, ти ако имаш висок доход, в чужбина ти голяма част от него ще даваш точно за ипотеката на българското си жилище. Въпросът е, че след като успеш да си покриеш тази ипотека, ти можеш да живееш някакси... Да, аз ти говорех за по-скоро несигурност в професионалната гледна точка, т.е. че... Да, разбира се, и в чужбина има още по-голяма, може би. Но в случая, когато виждаш, че един човек има капацитет, е качествен, адаптивен и веднага се пласира в чужбина подходящо, в смисъл просто е така го лапат, това е малко тъпото, че тук подобни хора не се припознават като ценни за обществото. И това е, но това е... Съвсем модерният Запад е намерил начин да изкара печалба от всичко, от абсолютно всичко. Тоест всяка идея, която може да се предложи добре, тя може да се осъществи и да стане печеливша. Да. Тук първо няма нагласа за такова нещо, няма вярването в такова нещо, защото няма културата на потребителя да търси нещо ново, да кажем. Не да търси традиционното. Един такъв кръговрат, който естествено до тук доста поръчава от времето на Сота, но след това се репродуцира. 24. Той се репродуцира. Да. И това е доста тъжно, защото тия 20 години може да станат много, много значителни промени. Абсолютно. Да кажем, първите 5-10 години, окей, същата гайда, нали? Абе, да влязат някакви нови лица, някакви кадър, някакви хора с ум в политиката. Или поне в големия бизнес, ако не е друго. Влязат от тия, които са ясно свързани с стария ред. Ми не мога да очакваш нещо ново, след да имаш надмощие на старото. Факт. И така. Но сега очакваме, според мен са за... Еми... Не, няма лошо, просто... Очакванията са да дадат тия оставка, след това надявам се още едни служебни кабинети, да. 2-3 оставки. Това е оптимистичният вариант, вероятно. Оптимистичен вариант в момента е много малко. В смисъл, бързо някакво нормализиране на нещата няма да се случи. Това е дисторция. Това не е нормализиране. Нормализирането в случая даже не трябва да го искаме. Айде. Чао, много ти благодаря. Айде пак. Послание към... Заповядайте, червената планета има нужда... Визовей ви чака! Да, червената планета. Да, супер. Айде. Че България ние ще се превърне в червена планета. Няма. Червена пустиня, ако продължи да управлява. Така че ОЛАФ става в гас. Супер, чао. Абе, казвам нещо. Ами, добре, аз хапнах преди малко, така че малко ще сте... И си... Кой ти донесе храна на те? Знаеш кой? Значи дадах телефона на един приятел и той докато снимаше, аз бягах в KFC да ти взема. Е, виж там какво става, бе. Ако искаш ми да разходяш кола хапа. Да, добре. Айде. А, мерси. Послужиха ли? А? Послужиха ли ти, викам? Да. Супер. Ако искаш да кажа нещо. Добре. Е, само да видим там какво става. Е, добре, кажи две думи. Здравейте, уважаеми зрители на Иво Бошко стрим. Аз съм Димитър Петров от сайта LifeNewsBG. Това, което искам
да ви кажа е във връзка с събитията, които се случиха днес. Сигурност ви е направил впечатление за пореден път безобразното държание на Волен Сидеров. Освен на всичките писни, които насътвори днес, негови поддръжници нападна края репортер на Live News, докато отразяваше на живо тяхното шерсти. Видях във Фейсбук как много от вас бяхте обезумели, бяхте искрено възмутени от безобразието на Волен Сидеров. Мисля да ви кажа следното. Не се връзвайте на Волен Сидеров. Първо, той не е лук, не е шизофреник. Това, което той прави, го прави по сценарии. Проблемът е, че не е неговия сценарий. Ако беше само неговия сценарий, да кажем, че той по този начин си е мобилизирал ределите привърженици и привърженици иди до иди. Истината е, че той, ако всички тези срещи ги вършеше без знанието и благословията на хората, които той е зависим, независимост дали става дума за сегашното българско така наречено правителство или всъщност едни други хора от Москва. Трябва да ви е ясно, че той щеше да бъде озаптен или с морков, или с тояга. Не обръщайте внимание на неговите глупотевини. Игнорирайте Волен Сидеров и насочете цялата си енергия срещу БСП и ДПС и кабинета Орешарски. Това е нашата цел. Оставка на кабинета Орешарски. Всичко останало. Цели да разсея вниманието. Фокусира. Независимо дали става дума за Сидеров, независимо дали става дума за Борисов и Цветанов, независимо дали става дума за този нов изборен кодекс, там промени и прочие дивоти. Истината е, че избори не се печелят с изборен кодекс, избори се печелят с обществена подкрепа. Ние сега създаваме обществена подкрепа. Една значителна част от населението на България търси своето политическо представителство и аз уверявам, че то ще го получи. Ако не го получи, сега просто нещата ще се отложат с няколко месеца във времето. Защото най-вероятно през септември и октомври ще има избори, ако нещата не се слушат така, както ги искаме, за година на пролет ще има и евроизбори. Да, факт. Това днеска... Съвсем да се делим на десебари, седесари, кунелисти, гербаджи, ВМРЕ, зелени, мелени, БНС и така нататък. Имаме един общ враг и той се нарича БСП, ДПС. Тях трябва да ги смачкаме, тях трябва да ги натикаме в политически гето, после вече ще се разправяме и с останалите. Просто в извън политическата сцена. Чак в гето малко пресилено. Политическо гето означава тези две подобия на партии да бъдат изолирани, да нямат влияние върху политическите обществени процеси, както се случи с БСП в периода 1997-2001. Така както се е случило с БКП от 1923 до 1944. Трябва да ви кажа, че през този период Българската комунистическа партия имала своето влияние в част от българското общество. Вкарвала е депутати, вкарвала общински съветници, обаче те са дали в политическо гето, защото са дали извън основните стремления на българската нация. Е да, има и ексцесии в това гетоизиране, доколкото знаем, така че мисля, че няма нужда да се връщаме чак толкова назад. Истината е, че злото може да бъде спрямо по два начина. Дали с мнозинство, тук вече е въпросът дали парламентарно или конституционно, или с закон за защита на държавата. Трети начин не е измислен, не е измислен. Значи мнозинство, единствения начин. Ще ги бориме с мнозинство. И никакви такива залагалки за Велико народно събрание. Рано е още. Първо трябва да стъпим здраво на българската политическа сцена. Да отвоюваме територии за нормалната България от мафията. Чак тогава вече, когато сме достатъчно силни, можем да поискаме Велико народно събрание, което да приеме нова конституция. А като казваш сме, кои сте сме? Това, което ние сме, да. Ние сме нормалните
пели европеидни българи. Чадата Божия, не ония, които са произлезли от маймуните, са стигнали само до неандерталци. А кои са тези, които са стигнали до неандерталци? Тия, които са, първо, чугунени комунистически глави. Второ, зависими от страх хора. Трето, купени цигани, които за 20 лева бе били три кебабчета, но са готови да гласуват за когото им го даде. Ние, хората със свободна воля, трябва да наложим нашата свобода от мафията. Да, но аз бих махнал абсолютно категорично думата бели, защото има и хора, цвета не е определящ за абсолютно нищо. От бели има да. Предвид не като цвят на кожата. Важно да се уточни. А като състояние на духа. Важно да се уточни. Защото, когато в историята се говори за белия господар, тук не става дума за всеки бял човек, става дума за човека, който има Да, но... и самочувствието, но... да води световните процеси. Да, но конотацията е доста двусмислена и затова трябва да се уточни, защото иначе... Разбира се, да. Да, добре. Ами готино. Ето виждам тук, че хората почнаха да се... Да. Накрая наистина да благодаря на господин Иво Бошков за вчерашното му участие в Live News, както и за това, че технически спомогна за осъществяването на прякото излъчване. Да, между другото ти ми се обаждаш, аз не разбрах в момента, в който го пуснахте. Между 21.30 и 23.30 зрителите на Live News всъщност гледаха стрима на Иво Бошков. Да, ами... Да, в следващия път смисъл трябва да се чуем предварително, защото аз нямах възможност да ти отговоря, да. За това, че просто поради изчерпване на техническата ни възможност прибягнахме до вашите услуги. Няма проблем, просто да се разбере. Добре, супер, мерси и аз. Да. Да. Не, ако имате да кажете нещо на зрителите, кажете го. Не, аз съм да Какво е това? Филма Окупира и любов. Как любов? Окупира и любов. Аха. Мерси. Аз съм гледал един път на концерт отдавна и поне един път да ги видиш, си струва, за да се разочароваш, но си струва, не? Да, не бе, няма готино. Не, те имат много готини песни, въпросът е, че изпълненията им на живо са малко куци, но... Да. Но... Привет! Здрасти! Добре! Снимаме, предаваме тук и си говорим с хората. Знам, аз виждам. Лайф! Да, моля?
Ами, да, то си в момента тече и го има там, като видя записани на канала, който е там, на живо и така. Няма да говоря повече за ти, бъде, защото ще кажа, че съм... Що бе, ще се спасяваме спокойно? Да. Чакаме всички да бъдем арестувани. Да, да, нещо... Чакаме да бъдем... Окупацията на Орлов носи гаулайтера, търси да ръсни флага. Абсолютно. Искам да от гражданската полиция на Болен да бъда арестувана. Не, да ви към 3 часа да дойде, когато има 10 човека. Според мен, редовно някой му докладва колко хора има и като останат примерно 10-20, тогава ще дойде за... Там има много хубав балкон, за специално така да си поставиш пушката и докато минава... Не, такова удоволствие къде е, няма... Най-голямата присъда е до животен затвор, а не е смъртно наказание. Тук до животен затвор, като те ще го освидетелстват до еднага, че не вменяваме, ще го пратят в лудни. Не. Да. Снощи имаше една много интересна случка тук. Един с кола дойде, спря колата, излезе на капака, го до кръст и почна да вика. И полицията го арестува. И той почна да се бие с полицията. В смисъл, никой не разбира за какво ставаше дума. Млад беше. Млад беше, да, да. Но... Това нещо, значи, моя, как да кажа... Да, да, дори го снимаха, ама на запис, не на живо. Да. Сравнително кратък опит вече на това време, казвам, че се случват интересни работи, стои на речи. Да. Да? Първият път, когато не гледал филм, тогава се има в Турция. Да? Вече на разпореното, да кажем така, на разпореното на съдяната, че ги изпозволиха на едно време, защото вече се остане последните хора. Тук да. Горе движение, всяка грешка. Да. Трябва да дойде нещо, че да се видите още едно такова хора. Да. Горе пуска движението, имат няколко коли, натрупва се малко. Пашка от едно такси влиза един човек, винаги е ядосен, и скача, обаче се пратни от хора. Да, да, ще им пречат. Ще им пречат. Да. Което става после. Някои хора се сягат към него, докато се спокоят. Да, става... Изведнъж се появяват някъде кръв, някой го ударя. Той не го ударя, обаче избяга. Почва се една разправа и едва тогава идва Чингета. Едва тогава идва Чингета и се почва едно безумно описание. Да, да, да. Описание, аз че бъде кой е станал. Ладо снимаш, ето едно младите, както ще кажем, младите лица на протеста. Това е Лора. Е... Знаеш, Марина, здрасти. Знаете, си, това е Иво, който здрасти. Е дал лайф, както се казва, винаги чака да трябва да се предава. А така, но вторият път, който беше много смешен, беше... Аз продължавам с чури какво беше, но може би в разгара пак, 10 и половина си има много хора. Да. БМВ с сигнал на такава сигнализация, но е както използва на РСП. То не е буркан горе, но то е чашкия на. Те ледовете как са. Да, да, да. Той стига до тук. Това не се опитва да направи да си за мой, не прави да си за си, но да не сега се дорядва. Това тук вече идва ескалацията. Някои хора скачат по него, нали мятат това в преспорта. Да, да. Контакт. И той връща назад и прашва нататък. Сега някои хора почват да спорят и разправят. Това е, да кажем, прием шеф на охранителна полиция, някакъв си началник. Да, да. Еди си хвала и нещо някакъв. Обаче, какво е проект? Какъвто и да си специален начин, не искаш да си наблеждаш тук, как ти казвам, макар да имаш някакви хора вътре. Не искаш нещо да наблеждаш. Тук трябва да си директно с колата. Да, да, да. Аз мисля, че след това те го направиха такова. Взеха си полука, защото примерно видях как една кола се опита да мине оттам по пътя по Евлоги към това нагоре по Цариградско. И полицията го спря, дори му направиха много сериозна проверка. И така. Да, да. Да, в смисъл хората са си... Да. Нервите лесни, а
пак за съжаление се използва много добре, после за отличаване. Естествено, да. Сега друг е въпрос, че бе... безумна окупация не може да съществува безкрайна. Естествено, да. Естествено, някакъв демократ, естествено, на ниво двора, те обичат да се от западните държави, които са виновни за нашето резервно състояние, до това, че просто не ни трябва някакъв политически достатък, защото всеки е измърната, че това са абсолютно ексцентрични крайни идеи, обаче, които са вълнуват по ниво, дали са струвани от Силуая, изправим такава цялостна април, нали? Ага. Първи, да следа примерно цялостна. Да, да. Студето има едно хоро. Да, да. Срещам всички гръба на въпроса. Да, е. Трябва да сме малко по-сериозни, не знам. Има го този момент, но мисля, че да, да. Тук към 11 часа вече малко по-различни теми може би се обсъждат и... За мен е първо големия проблем, че някакви хора от окружващите власти, да какво? Пуснах манипулацията, че този протест е просто един кратко хубав, като се ли хората просто се събират около здраствата. Да, да. Това е Иво, това е Манчило. Здрасти. Свободен, както вижда, предава лайк, свободен, както искате всички, голяма част от хората. Смятам за опасност. Да стане някаква майска манифестация. Да, че някакви хора се опитват да анализират и ще кажа в кавички да нормализират този процес. Тоест да се покажат, че това не е протест, демонстрация с политически характер, а е, просто някакъв сикви фобус. Да. Приятел, призвани, разхождат деца, развеждат кучетата и т.н. Тоест тези хора може да се превърна на степ някакъв постоянно и постоянно правят празник. Смятам, че това е безумно на ситуацията. Това са мисля, че ние деца бяха във време да мисля, че дълго време обвиняваше великите, значи първо едни от служващите там кой на възможност, не са трима са там голфарите. Голфарите, да, да. Колко от първите дни се напряха на естетичните комисите, тя пак излязка един и ще да говори септември. Септември чак. Той още отказва, да. Другите обаче първо казаха, че нямат коментари, но много бързо си промениха. Да. Той ще казвам първо, че няма нищо лошо това да се каже, че това е че абсолютно. Никакви конкретни неща от тях. Просто си тръгна. Мисля, че голям част от хората са тези хора. Значи, такива неща от тук, тя, дали да дигнем някаква минимална заплата от 10-15, мисля, че Еми, то това... Да, аз не знам как го отразяват медиите, ама не минавам много. В смисъл, доколкото разбрах, има някакво намаление на тока от 5% или... Как казва? Така казва, да. Това, колко... Някой беше сладил много добър аргумент, че окей, тук хората се топлят с ток. Не се плащат някакви големи сметки с 150 лева. При което 5% от 100 лева, колко? 5 лева. Ние хора, които плащат на село 10-15 лева ток. Каква е разлика прави на тези проблеми? Да. Смешно и популистко. Е, да. Друго е да направиш така, че доходите в рамките на няколко месеца или година да се повишават с проценти. Така че... Е, тук е конкретна. Някакъв гребен пазарок, една съм такова
ще повториме. Да, да. Дали да купим нещо за 5% плати? Да, да. Значи назначавате ни престъпници от това на Певски. Ама, знаеш какво? В смисъл, да не би пък Бойко Борисов да има по-различно минало от Певски? Но просто е по-симпатичен, има дар слово. Това разговор говори преди половин час. Разликата между Певски и Бойко Борисов. Каква е? Бойко Борисов е легитимно избран от народа. Да, всички да. Знаят, че е висша мудра на Сочия. Да. Това се знаеше още преди да направи партия. Това се знаеше още тогава. Да, ти си прав, той е избран. За бодигард. И тогава нямаше реакция, наистина. Мисля, когато го избраха за пред хората, да го възприеха, както се въздикали. Това е като Индже, хайдут им народен закрилник. Да, да. Сега е бил мутра, а сега мутрата ще развърти бухалката и ще си нас. Така, да, да. Робин Худ, цар Ивайло и Сумир. Да, да. Най-мен служител. Най-мен служител. Че медиен гуру, не знам се какво. Да. Той е назначен. Всички виждаме, че той има някакъв фрешки, който да паса 300 думи. И за това човек е изключително прост. Но може би брутален. Да. Умее да държи в страх. Убеден съм, че в структурите на неговите фирми има експерти, които вършат работа. Неговата функция факт. Е да ги държи в подчинение. Да. И са от името на хората, които всъщност седат над него. Така, и това искаха да го възпроизведат в държавата. Т.е. да сложи, да все е страх в... Ами, ако имаш един човек с морала на Певски, начало на една много супер петрова, това би трябвало да все е страх. Да. Мисля, и може би тяхната изкривена логика е, че да, Бойко Борисов е мутра и може да го убедиш.